Здравейте, приятели! Това е нашият нов семейен влог. Добро утро от Румен. С ексфолианта на L'Oréal измивам всеки ден лицето си. Руменчо извършва неговата сутрешна рутина, това е моят дневен крем с 50 фактор слънцезащита и го нанасям на всеки 2 часа, за да използвам колочен серум за освежаване на погледа. Има някакъв минимален ефект. Руми вече закусва любимата си храна. И е време да направя моето сутрешно любимо кафе с мляко. Ето я и моята лека закуска йогурт с шоколадови бисквитки в комбинация с кайсир. След като закусихме, вече е време да проверя имейла си и да видя дали има някой важен. При необходимост попълвам и документи, когато се налага, и дългоочакваната доставка на Руми пристигна. Сега ще видите и неговата реакция. 1, 2, 3! Това е на Руми таблет. Честито, мамо! Какво е това, Руми? Таблет. Хайде да го отворим. Отвори. Диви нагоре. След като получихме подаръците си, е време да се приготвим за излизане. Вървим до пощата и изпратим своите писма. Вече сме готови. От 9 евро тикет се възползваме с Руми постоянно в Германия и затова сега сме на трамвайната гара и ще отидем с Руми на обяд. Ето и вече сме в любимото заведение на Руми, KFC. Вече пътуваме да се срещнем с тати. Добре, че вратите не се отварят в трамвая по време на движение, защото Руми няма търпение да натисне бутона. Ето го. Айде сега гуши, тати. Какво ще кажеш на тати? А? Няма нищо, пак заповядай. Аз ти благодаря. Вече сме в Райнкен центрум, или така наречено по-български на разходка в мола. Ще се отбием и до Ден Дрогери, за да си купя любимите ми маски. Ето ги и тя. Вече се прибираме вкъщи и
е време да започнем с нашите семейни вечерни рутини. Ciao Prati, това много сести. Чао! Надявам се да ви е харесало.